не се отнасяте човешки с тях. Запомнете, че сцената на живота е още по-голяма лупа. Действайте така, че винаги да бъдете с чиста съвест. Поканвам доцент Негрев и професор Клисаров. Уважаема госпожо ректор, качеството ми на заместник ректор по учебната дейност потвърждава, че стоящите до вас абсолвенти на выпуск 2009 на Медицинския университет Варна отговарят на всички изисквания на Закона за висшето образование за получаване на образователно-квалификационна степен магистър, както следва: магистър по медицина, магистър по здравен менеджмент и магистър по обществено здравеопазване. С правомощията ви на ректор на Медицинския университет Варна ви обявявам за пълноправни магистри по медицина, здравен менеджмент и обществено здравеопазване. Всички да останат по местата си прави за изпращане на